Фенове на Картун! Тук Туни предава на живо! Днешното ми видео се нарича... Реалността срещу очакванията и карате! Ка! Гледах вчера един епизод за карате от невероятния свят на Гъмбол и паднах от смях. Защото в този епизод нашите мили приятели Гъмбол и Дарвин се записаха на бойни изкуства и се раздадоха на Макс. Първо си намериха кимона. Притрябва ли са ни? Ти вече ни купи черни колани! Те тренираха по свой си начин. Провал едно! Провал 2. Дори си пуснаха музика за мотивация. Що погледна към огледалото? Спортът е супер! И след всичките тренировки, Гъмбол реши да покаже какво може в училище. Но, мили дечица, нещата не винаги стават, както си ги представяме. Очаквания! Ето какво искаше да направи Гъмбол. Страхотно чупане на тухли. Реалност. А ето какво се получи наистина. Ай-я! Провал 1. Провал 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, не, по интернет беше по-лесно. Майко мила, ето това нещо се нарича болезнено. И какво научихме от всичко това, приятели? Много е лесно. Понякога трябва да правим нещата стъпка по стъпка. Не се целете твърде високо. Започнете с малки неща и се изкачвайте нагоре. Защото... Какво би станало, ако вместо 5 дъски Гъмбол беше използвал само една? Провал 10! Провал 11! Защо ли имам чувството, че безкрайните провали на Гъмбол ще участват в доста мои видеа? Ще видим скоро, Картун фенове! Дай ни лайк, абонирай се ти, харесай ни! Дай ни лайк, абонирай се ти, харесай ни! И се абонирай, а!